Представи се коя си. Аз съм Невена Коста-Бащерева. Аз съм Лили. Аз съм Йоанна Георгиева. Аз съм Кристиан. Лиза. Аз съм Елена. Аз съм Рая Иванова. Аз съм Никола Пълбанов на 10 години. Алекс. Аз съм Ева Борислав Тодорова. Пламен. Аз съм Мартин Братанов. Аз съм Виктория. Аз съм Габриела Павлова Ботева. Аз съм Ивайло. Здравейте, аз съм Иво. Аз съм Адриана Делиева. Аз съм Милан на 7 години и половина. Казвам се Гири и съм на 12 години. За какво мечтаеш? Да имам още втори случай. Куче. Да се науча да шия на бързото пико. Да стана музикант. Да стана супермен. С моите приятели от класа да си живеем заедно в някаква като къща. Да стана сладкарка. Мечтата ми като порасне да стана хирург. Мечтая да отидем извън София. Къде извън София? Китай. Мечтая да стана голяма и да съм учител тук в занимавалния. Как ми беше професията? Служеника. Не. Спасител. Не. Искам да посетя много държави. Пилот. Не. Моден дизайнер. Този свят да бъде мирен и всички да бъдем щастливи. И да стана голяма и да стана учителка. Това още не съм го решила. Мечтая за домашен любим. За щастие и за здраве. Да живея след 17 години в Враца.